been given. I sit and talk to God, and He just loves at my place. My head speaks a language I don't understand. I just wanna feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going to waste. Дами и господа, тази вечер ще ви представя видеоклипа към песента "Благодаря" на шлагерен изпълнител Дарко. Песента и клипът напомнят колко значимо е това да показваме признателност и гордост от връзките между поколенията. Представям ви Дарко и песента "Благодаря". Благодаря, че си до нас във всеки миг, когато трябваш ни. Благодаря, благодаря за обичта, за помощта. Благодаря, благодаря. Остани, все така си остани. Още 100 празнувай ти и пак ни покани. Остани, най-любимия човек, с най-голямото сърце, да пием днес за теб. Благодаря, че прие поканата, Дарко. Аз ви благодаря за това, че отново ви гостувам и ми е много приятно. Вече по-така, ви чувствам вече по-близки. Радвам се, чувствам се като дома си. Само чувствам се като дома си, гледай си да ни филмите и почва се съблича и се слава пижамата. Направо следващия виждам път бенда. по пижама. Искате ли да водим някоя вечер шоуто по пижами? Ще е много готино. Пижама, пак те си направи. И да, семейни уют. Виж, семейни уют е най-хубавото нещо. Нали, сред приятели хубаво е. Говори си простоти, на здравици, ама някакси в семейството е... Да не бъде само фотосесии по пижами, нали? Малко и предавания по пижами. Да, ма като си в семейство има пламък, има огън, топлина. Не знам, ти как се чувстваш като си в семейна среда? Ами, различно е. Много е приятно, когато си обгрижван. Специално ние сме с 3 деца, така че е доста весело. Забавно е. На мене ли го говориш? А пък, когато има тинейджър и има някой на 8 години, става много весело. Но свикваме. Така, вече сме на брато и още какво. Брато, брат. Как е? Да. Сега, като си говорим за семейство, се сетих, по празниците винаги съм се чувствал много щастлив. Коледа или ще е Великден. И тогава са ми много специални срещите, защото имам възможността да си говоря и с отсрещната страна. Тези, които са създали моята съпруга. Тъщата и тъст. Да, При теб как върви комуникацията с тъщата? Комуникацията с тъщата вече напоследък е много по-добре. Дали? След песента "Благодаря". Виж, как знае за комуникацията извън кръга на шегата. Комуникацията винаги е била много добре. Освен в началото, когато бях още не ме беше запознала като зет, тя беше доста притеснена. Преди да се представя, нали? Преди да отида на гости, толкова притеснена, че накрая казах на жена ми: дай да отидем до Смилян, твоите родители да ме видят, че съм нормален човек, да не се притесняват. И така и стана. Но по празниците, както спомена, винаги сме или в Родопите в Смилян, при родителите на жена ми, или сме в Македония при моите родители. За мен е много важно да уважаваме родителите, да уважаваме близките. Когато сме по-млади, винаги вярваме, че сме прави и те нищо не разбират, но след 3 деца, малко и след 40 става малко различно. Вода тази битка и още е вода с децата. Тинейджерите винаги са прави.
Да, някога До някъде. някога е просто достатъчно е само да се съгласим. Без много да обясняваме. Ама после това остава в времето и се пренася и в тъщата. Тъщата като каже нещо и казва, това е. И аз не мога да спора с нея. Искаш да кажеш, че си почехал от всякъде. Ма не мога да спора. Не така знам как ги изкривява нещата, как ги завърта и винаги тя е правата. Ами след като... Аз после замислям и се оказа наистина, че била права. Как става значи тази работа? проблема е в теб. При тебе как е? В дискусия с тъща. Тя ли винаги е права? Тъщата винаги е права. Жена ми също винаги е права. Жената каза, ние винаги решихме. съм прав. Винаги е така. Да. Не, когато хората са, как да кажа, властни характери, бих казал, но си устояват на своето, винаги се прави. Важно е, както се казва, два остри камъка да намерят начина да мелят брашното ли беше? Да. Пример. Как възникна идеята за клипа тогава? Айде. Тя ли тропна с ръка, каза тъщата, така ще бъде клипа? Не. Направих тази песен без никой да знае за песента. Наистина беше в тайна, пълна тайна. Само Пламен Велинов знаеше за проекта и аз. Даже жена ми не беше чула песента. Тя по време на пенсионирането събра доста роднини и казах, тогава ще бъде представянето на песента. Никой не я беше чул. И беше много емоционално, защото песента наистина с посланието на благодарността към по-възрастните за всичко това, което те правят за нас. А те наистина и тя специално е правила много и прави още много за нас и за нашите деца. И се раздава на максимум, бих казал. И затова ние много се приличаме с нея. Тя казва, ти се едно, аз съм те раждала, нали? Защото и аз съм така, обичам да се раздавам. Моето вярване е, че когато човек се раздава, тогава я получава. И мисля, че това винаги е така. Не винаги получаваме от тези хора, за които се раздаваме, но пък винаги се намира начина, по който идват хубавите неща обратно. И беше много емоционално. Плакаха те, танцуваха. Аз също доста се разстроих, който не ми се е случвало така на сцена и когато пея. И след това, когато решихме да правим видеоклипа, обсъждахме идеята, разговаряхме с моите продуценти от Ara Music и тогава стана на въпрос и жена ми каза, защо пък не участват майка ми и баща ми, защото идеята на режисьора беше да бъдат някои по-възрастни. Странно, че аз вече тях наистина не ги възприемам като възрастни толкова много, но те са си баба и дядо с доста внучета. И така, реших за този клип да бъда много откровен, да поканя всеки, който иска да участва. Затова, освен тъщата и нейния съпруг, участва и съпругата. Да. Има много хубави сцени на моята съпруга с баща и децата ти участват. Децата също, две от тях участват. Никола и Дария. Да. Така че обикновено се опитваме артистите да избягваме публичност, нали, показване на семействата. Но за мен беше важно да се получи тази емоция и искрената усмивка, която се вижда. Ако се гледа клипа и тази сцена с бащата и дъщерята е много различна. Нали? Има искра на тези отношения и става един хубав спомен и проект, който хората според мен го смятам, че добре си направил. То сега и такъв е тренда да се показват семействата. Даже ето виж, Бърчовски направи цял сериал в интернет. Щом моята тинейджърка Софи каза, защото тя категорично ми отказа да участва. И след това гледа клипа и каза, много хубав, този път много хубав, трябваше да участвам. Значи това е голямо високо признание за качеството на това, което сме направили. Ще направиш продължение? Ами да, казах следващия клип. Ще видим в какво настроение ще бъде. Към края на нашия разговор, на кой би благодарил? Това казвам, че аз не съм от хората, които умеят често да благодарят, трябва да се прави. Изключвам семейство, фамилия. Ти вече направи тяхното благодаря. За да бъдем щастливи... Има ли човек, който остана в сянка и сега е момента да му благодариш? Ако се... Позамисли се. Мисля, че сега е момента да благодаря на Пламен Велинов. Аз на него съм му благодарил още по време на моята промоция на
шлагерния албум Мелодия от сърцето. Той е човека, който откри в мене автора. Така започнах да творя песни по моя музика в последните години. И за което, ето, Пламен, благодаря ти за това, че ти ме накара наистина да творя и не бях толкова уверен в себе си. Така, нека да му благодарим и още дълги години да е жив и здрав, защото правим хубава музика с него. Благодаря ти и аз. Сега ще му благодарим обаче с изпълнение. Ще благодарим и нашите зрители. Дами и господа, заповядай, сцената Дарко е твоя. Благодаря. Сцената. Дарко ще ни изпълни песента "Благодаря". Благодаря, че си до нас във всеки миг, когато трябваш ни. Благодаря, благодаря за обичта, за помощта. Благодаря, благодаря. Остани, все така си остани. Още 100 празнувай ти и пак ни покани. Остани, най-любимия човек, с най-голямото сърце, да пием днес за теб. Благодаря за всеки жест и скъп съвет, ръка протегната. Благодаря, благодаря, че всеки ден си светлина. Благодаря, благодаря. Остани, все така си остани. Още 100 празнувай ти и пак ни покани. Остани, най-любимия човек, с най-голямото сърце, да пием днес за теб. Така си остани, още 100 празнувай ти и пак ни покани. Остани, най-любимия човек, с най-голямото сърце, да пием днес за теб.